Добър ден! До сега се съвещавахме. Решението на изпълнителната комисия ще го чуете и ако имате въпроси, ще ви отговоря. Добър ден, колеги! Ще изчета решението на изпълнителната комисия така, както е прието. Разбира се, оттам нататък очакваме въпроси. Отчитайки позициите и посланията на представителите на ППДБ от последните дни, изпълнителната комисия не намира каквато и да било готовност за сформиране на управляващо мнозинство, избор на председател на Народното събрание, излъчено от такова мнозинство, както и на редовно правителство. Наблюдаваме само подготовка за поредни предсрочни парламентарни избори и инсталиране на служебен министър-председател. Във връзка с това изпълнителната комисия на ГЕРБ реши: първо, потвърждава изцяло свое решение от 18 ноември 2024 година, а именно, че лидерски преговори ще се проведат само, ако те са за формиране на управляващо мнозинство и редовно правителство и ако поставят държавните над тясно партийните интереси. Второ, за подготовка на преговорите по точка 1 определя следните представители в лицето на Томислав Дончев, Даниел Митов и Росен Желязков. Благодаря. Щом искате хронология, ще ви кажа. Както беше и нашето решение, което изчете Митов от предишното заседание, изпълнителната комисия, казахме, че управлението на държавата, на парламента, минават през разговор. Тъй като ние проведохме с ИТН, с БСП, знаеме кой какво иска, какво може да отстъпи, какво не. Четвъртъка, след тези трудни дни в парламента миналата седмица, лично се обадих на генерал Атанасов и на Мирчев също. Им казах да постъпим отговорно. Аз мога да направя още един компромис в лицето на председател на парламента, да е от втората политическа сила, тъй като когато бяхме в сглобка, Атанасов беше следващия ротационен председател на Народното събрание, ако Мария Габриел беше станала премиер. И му казах: от втората политическа сила си ти, имаме ти доверие, говори с всички други колеги, от премиер не можем да отстъпиме не за друго, защото в сегашната ситуация, това, което и в момента сме правили и правиме по Шенген, по еврозоната, с нашите колеги, защото за радост Унгария е председателстващ време на Европейския съюз, колегата Орбан стои зад обещанията си и поставя на дневния ред сухопътния Шенген, имаме голям шанс. Това ще е 24-25 декември. 12 декември е последният прозорец, в който можем да влезем с 3% дефицит и тъй като е политическо решение, и ако съм аз, можем за март месец да говорим за еврозоната ни приема, защото то е само политическо решение. И затова му казах, предлагам себе си. Партията го иска, победители сме, мога да свърша тези работи. Както и неделя се обади президента Алиев. Толкова много неща можем да направим с азерите в момента за зеления водород, зеления ток, увеличаване на капацитетите на Балкански поток. Просто света се преподрежда и много за месец, два, три ние или ще се измъкнем от блатото, или ще затънеме на мястото, където сме си, защото по-надолу няма как да сме. Е такъв най-приятелски. Никакво изкусителство нямаше в тези предложения. И му казах, за да не говорим повече по телефоните, защото все пак службите са на президента Радев,
ще прата Дани Митов на Карнеградска да седнете и да почнете да мислите да обмислиме срещата. И Дани Митов отиде там. В петъка, след заседанието поредно провалено, пак най-приятелски и най-конструктивно, без никакви задни мисли, им казах, излъчваме трима от най-сериозните хора на ГЕРБ, които стоят до мене, излъчете и вие, за да подготвиме така лидерската среща, че от нея да има смисъл. Такъв беше подхода и по време на сглобката, ако си спомните. Първо се разбрахме аз, Кирил и Асен, след това в кабинета на тогавашния председател Росен Желязков се събрахме вече по-голям кръг, 15 човека да речеме, и след като одобрявахме едно по едно и министерствата, и имената за него, излязаха Денков и Мария Габриел, изчетоха го пред камерите, нищо скрито покрито няма. След тези разговори те поискаха да им го пратиме и писмено. Даже аз пътувах за Дулово и им казах, дайте подпишете, ще подпиша, да отпочнем тези срещи, тези разговори. Защото ето и ние сме пред 16 камери, преброих. И те са пред 16 и си говорим през медии. Те вместо да изчакат тези екипи да започнат да работят и да видиме имаме ли правилно сечение, събота и неделя, кой ли не видях от тях по медиите. Обясняват всичко и нито дума за правителство и парламент. Ние сме им написали. Ние можем и искаме да участваме в управленско мнозинство, което излъчва и председател на парламента, и министерски съвет. Само тогава ние можем да бъдем силни, да приемем бюджет и да взимаме решение. Темите, които тя ги вълнуват и нас ги ни вълнуват, само че в техните искания има и противоконституционни неща. Аз съм се заклел пред партията, че повече няма да допускам подобни действия, които после да ми уронват престижа на юристите или да се налага да ги гоня. Само защото са били прави. То вече и моите възможности в ГЕРБ имат някакъв лимит. Това е хронологията на тези събития. И не виждам нищо лошо, нищо провокативно, нищо, което да ни отдалечава, напротив, да ни събере. Какво искат колегите? Искат да застанем пред вас, да водим един телевизионен дебат без обаче водещ и накрая да излезат и да кажат, еми, виждате ли, ние за това сме с Възраждане. Те търсят само това, да легитимират пред Запада и пред техните привърженици, защо са с Възраждане. Тази игра, както ви казах ходя ден в рекламата, на мен не ми харесва. Имат си вече мнозинство, могат да си гласуват председател на парламент, могат да си изберат служебен премиер, какъвто искате. ГЕРБ ще бъде толкова силен, колкото и сега, даже и повече. С нищо не им пречим. Да, може да направим правителство, затова пак потвърждавам хората, които са до мене, че могат да влезат да участват. С големи букви подчертавам, че тази формула изключва от управлението и ДПС ново начало, и АПС на Доган, и Възраждане. В демокрацията изключването на дадени партии е като ги оставаш в опозиция. Има управляващи, има опозиция. Така се изключват партии от управление. С друго управленско мнозинство. Е, това им предлагам. Защото и ИТН казах, ако се разберат най-голямата и средната, ние ще се включим. Със своите условия, разбира се. Аз ги уважавам. Макар, че се изкушават в момента за това, че Силви Кирилов е най-възрезен, да получат и служебен премиер. Няма лошо, аз го искам това. Аз го искам. Ако не стане това, което ви предлагам, стабилност в този вариант, нека да опитат.
правителство на Възраждане, на ПП, на ИТН, на МЕЧ, да опитат. Може пък да е за добро. Еми, аз го обясних преди малко. Така преговори не се водят. И така специално в ГЕРБ нежеланието да работят на хората ми с тях се увеличава. Защото в края на краищата поне това, което чуваме за Асен Василев, най-малко пък той има право да поставя такива ултиматуми. Да? 18 милиарда е дупката в бюджет. Потвърдиха я пред всички партии. Това е успешното управление. И понеже аз винаги пред вас съм казал, че аз стоя за Асен Василев пред тази една година и затова ГЕРБ дори в това министерство нямаше и замминистър. И този пасив тежи на партия. Тотия по събранията чувам много, много тежки обвинения към себе си. Но това изискваше партийната дисциплина и една коалиция, каквато бяхме реално. Сега той поставя условия без ГЕРБ. Е тогава за какво да идва на лидерска среща? Да ми го каже в очите ми, аз си през камерите го виждам. Той седял до мене. Тогава бяхме много близки. Сега иска да ми каже, че не сме близки. Добре. Чул съм го, разбрал съм го и затова пък не искам да им служа за оправдание, защото са с Възраждане, с МЕЧ и всички останали. Защото точно тези партии им сринаха авторитета, не с глобката. Тези партии с записите, които пускаха, ги разсипаха, показаха каква е същността им на хората. Не ние. Ние ги бранехме. Нали така? Пред вас поне 100 пъти сте ми задали въпрос за Асен Василев, аз казах, не, стоиме зад него. Така ли беше? Благодаря. Да, имате. Мога ли да отговоря на втория въпрос, а на другия ще отговорят примерно Росен Желязков или който. Най-отговорете на първия въпрос. Ако трябва пак да изчета текста, ние решение, че не може да се сформира мнозинство, не сме взели. Ние знаем, че може да бъде сформирано мнозинство. Ние сме го изговорили преди това. Изговорили сме с кои партии не можем да преговаряме. Това са Възраждане, това са ДПС Ново начало. И МЕЧ, и АПС на Доган. И оттам нататък вече сме казали с кои може. Ние имаме проблем с това, което виждаме. С действията и сигналите, политическите сигнали, които се отправят към нас, и не само към нас, и към цялото общество от ППДБ. Те това, което правят в момента, е да формират, да се опитат да формират мнозинство с Възраждане. И да изберат потенциален друг служебен министър-председател. Затова и господин Борисов каза, че ако бъде избран Силви Кирилов и той бъде инсталиран като министър-председател, то това ще означава правителство на ППДБ, Възраждане, ИТАНА и така нататък. Всички, които са гласували за него. Ние все още смятаме, че е възможно съставянето на стабилно управленско мнозинство в парламента, което да излъчи правителство. И сме казали кои са партиите, с които може да се направи. И препотвърждаваме това и в нашата позиция от днес.
Еми, когато се решат, когато Конституционният съд се произнесе, тогава ще сме в друга хипотеза. Днеска сме в тази хипотеза. И затова коментираме нея. Ако не, и Конституционният съд го отхвърли, президента Радев си назначи служебно правителство. Ако не е изхода от решението Конституционният съд да се върне служебното правителство при президента Радев, ще бъде най-вероятно избран Силви Кирил. Това сме казали. А на вашия въпрос отговоря. Никога. Това е много неправилен израз. Искам да ви напомня, че никога означава никога, нали? А аз самия съм участвал в една-две срещи с Кирил Петков и Асен Василев в един манастир. След това съм участвал във всички срещи в парламента, когато се правеше с Глобката. Участвал съм във всички срещи и законодателство, което са приемани и съм се подписвал пръв под него, а вие ми казвате никога. Ако това е никога, извинявам се, ако искате да гледате шоу и да застанеме сега с Кирил, Асен, с всичките и да се надвикваме, от моята висота това няма да го направя. Ще отида, ако има защо. Ако екипите са казали, можеме да имаме правителство, можеме да имаме парламент и мнозинство в него. Тогава ще отида, разбира се. Сега да отиде да Асен Василев да ми каже, че не иска с ГЕРБ. И аз какво да правя на тази среща? Му кажа, моля ти се, бе, човек. Моля ти се, бе, ела пак от 18 да стане 36 милиарда дълга. Ети, митници, всичко, земи, само йок, ела. Това ли искаш да чуеш от мене? Няма го чуеш. Партията не ми дава този път. Аз съм бил във всеки град. И сега в Дулово пак ме заклеймиха. Само, че там прибавиха и новото начало и АПС на Доган. Никога с тях. Българските турци, които гласуват за ГЕРБ. Сиреч, с всеки изминат ден червените линии и кордони се увеличават, те намаляват. И аз искам да го прекъсна това. И намерих това за справедливо. От тях председател на парламента, от нас премиер. Пробваме 2-3 месеца. Придвижваме. Само успех за България. Не ги предвиждаме. Пада правителството и се заминава вкъщи. Какъв е риска за един месец или два? Какъв е риска? Пак ще отидаме на избори след това. Щом толкова искат. Но що да не опитаме? Може пък да стане. Това съм казал. Много лидери, много там са само вождове. И аз им пращам зам-преседатели, които като електорална тежест, ако разделиш Дани Митов на 69 и половината при Томислав Дончев, те двамата са колкото ПП и ДБ на тази среща. Па те искат мене. Що? Да се упражняват върху мене? Не, няма да им позволя. Пращам им хора, които като електорална тежест, един от тях е колкото тях. Ама не го искаме те. Е, защо не ги искате? Вие какви сте? Извънземни. Я раздели ДСБ, ДБ и там колко са на 3, плюс другите, колко имат като електорална тежест зад себе си, като депутати и като избиратели, за да поставят условията йок, кой е добър и кой е лош. Моята формула изключва управление с Певски, Доган, Костадинов и Меч. Изключва. Какво искат повече? Да им подписвам декларация, която юристите казват, три неща са противоконституционни. Няма да подписвам такова нещо поради тая причина. Ма не им харесва Сарафов. Ми всеки, който някой му подигна обвинение, ще казва, то главен прокурор е на някой, аз не го приемам за достоверно. Ние не можем да намерим премиер да се обединиме при положение, че имат. За председател на парламента имат генерал Атанасов. А как ще намериме после някой такъв толкова светла личност в България, че да кажем, е този, ако е прокурор, или ако този е на... Кои са тези хора? Вие познавате всички.
И аз предлагам да се успокоиме, да пробваме няколко месеца. Ако не стане, февруари-март отиваме на избори. Ама няма да имаме съмнението, че сме пропуснали някакъв шанс. Това съм казал. Тук въобще не става за корист. И Бог ми е свидетел, че никога не бих си сложил името отпред, ако нямах голяма увереност, че можем няколко неща да придвижим. Не бих. Три пъти ми стига. А сега при 18 милиарда дупка, този бюджет, който трябва да бъде гласуван, майка му с черен повой го е повила. Едно време старите жени така говорят. Толкова е лошо. На 1 януари. Защо? Защото ние, Петя, обърнахме принципите на работа в държавата. Парламента почна да взима решение да задължава изпълнителната власт. А то е точно обратното. При мен е 12 години, без санкция на финансов министър, нищо не отиваше в парламента. Си реч, да е финансово обезпечен. Парламента в купум по 250 гласа гласувахме повишение на всички възможни заплати. Ето сега това е резултата. И новия бюджет. Пази Боже да влезе в такъв парламент. То такова наддаване ще бъде, че от 18 стана 30. Защото никой няма да носи отговорност да има котва държавата, която да не е до край занесе там по течението. Най-отговорно го казвам към тези хора. Нищо лично няма тук в желанието ми. Нула. Даже само като си го представя и ми става безсънна нощта. Толкова е лошо положението в държава. Толкова е лошо, че да искаме да се върне лошите служебни правителства на Радев. Това в момента се прави. Днеска пак сте платили 1 милион за Боташ, нали? И вчера. Но вие не говорите в дневния капитал за това, нали? Че е по милион на ден заминават в Турция. Не ви угодно. По-ви угодно ме питате, що декода аз на поредната лидерска среща, след като съм бил на 150. И ви казвате, защо никога? Що така казва? Кой ви е казал? Да зададете въпрос никога. Кои са се провели срещи до сега? Е, като ми се молиш, и аз с молба ще ти отговоря. Бях ли на среща с Итана? Да, не. Бях ли ни на среща с БСП? Защото те казват вчера по Дарик, по БНР, че не искат да правят коалиция с ГЕРБ. Е, как да не се казва? Асен Василев, кое цитирах? То съм точка. И пак не им отказвам. А казвам, когато дойда, искам да е готово. Да го закониме с думите и с подписите си. Това казвам. Говорилния не искам да участвам. Аз с тези хора съм говорил всеки ден по 4-5 часа. Всеки ден. Аз знам всичко. Какво ще кажат? Какво ще направят? Кова им е целта? Те имат една единствена цел в момента. Как да обяснат на интелигентните избиратели, че с Възраждане е приемливо. Само това им е проблем. Защото ние хора там знаят как са наричали Костадинов, знаят какво са му говорили, знаят, те са го говорили, не аз. Аз никога не съм си позволил за Възраждане и Костадинов да кажа една обидна дума. Напротив, казвам съм, уважавам една партия, която се изгради като партия е много стегната и организирана. Това сте го чули много пъти. И сега те не усещат как тя ги прихваща, ще ги изяде и ще ги сплю. Да. Категорично. По това нямам тема. И другото нещо, за въпросните 18 милиарда, те вече са записани. В смисъл, като как си представяте, че този дефицит може да се свие, ако през март-април всички в парламента гласуват за между 45 и 65. Ще ви го обясня. Сметка, пари за МВР, за отбраната, записано е в закон. Не случайно казах, че ако съм аз,
Ако съм аз, има времеви прозорец 12 декември. Тогава се взимат решенията. А до година редовното правителство, което ще избереме, ще предложи мерки за няколко години дефицита да се свие. Не, няма да го гласуваме. Не, няма. Няма. Повярвайте ми, ако не съм говорил и ако не знам какво трябва да се направи, думичка нямаше да бе. Продължаваме с този бюджет до година, за да може да вършим нещата. 12 декември е ключова дата. Към нея ще бъдем с 3% дефицит. Ама това е за тази. За 24, не, аз ви дума... Слушате, на 12 декември ще сме с 3% дефицит. Тогава може да вземе решение. След това дефицитите на държавите варират, но когато правителствата предложат план как се намалява дефицита за 2, за 3, за 4, държавите членки го приемат. Ако е редовно правителство, което стои за това. Мисля, че го обясних ясно. Ако искате да го разбирате, разбирайте го. Ако съм аз на 12... Наистина, какво прави с бюджета до година и с парите за МВР? Бюджета до година е след 12 декември. Бюджета... Повярвайте ми, има. Когато парламента има желание, има мнозинство, ако си спомняте, и за по една нощ сме приемали бюджет. И ако заработи, аз казах при какви варианти, ако избереме, образно казано, се разбереме, в сряда избираме председател на Народното събрание, президента Радев си идва, пуска мандата, отиваме с мандата, гласуваме в парламента, след една седмица имаме правителство. Аз говоря при вариант Атанасов председател на парламента, подписано Борисов премиер. Тогава вървиме напред. Не са съгласни, пожелавам успех, нищо против нямам хората, нито от Титана, нито от Възраждане, нито от ПП. Това е демокрацията, това е парламента, това са гласовете. Да изберат Силви Кирилов. Дальше отида, ще го поздравя, както е правилно, когато си надделял в една парламентарна битка. Аз пак направих крачка назад, отстъпих председател на парламента. Къде да помръдна? Моля? Говорим за заседанието в сряда за избор на председател на парламента. Да, предложих Атанасов от ППДБ. Тогава само бих оттеглил Рая Назарян. Благодаря, хубав ден. Пред камерите всичко се случва публично, нали? И между другото, да използвам да кажа, Веско Методиев беше брилянтен. Това политиците от старата школа са просто... Кво ниво имаше едно време?